X Gaming. Днес ще играем Clash of Clans, епизод 3. И нека започваме. Малко войници. Прещакам магиосниците. И ще напомня на хуй атака. И така... Искате от начало да го направим. Тая база е хубава базичка. Всичко удобно на базичката. Gold Storage, еликсир, колекторите ги предпазват. Два канона, Mortar, Wizard Tower, Archer Tower-ите и още един канон предпазват. Просто не знам. Трябва да забера 1250 копи за горе. Да бях на 1050. Ако се върна, трябва да се върна тази дивизия, която е. Вижте ги. Вижте гоблинци как гледат, вижте уизърите как гледат. Сега, вижте гиганта как гледа, как арчерките гледат и как барбарените гледат. Тук гледат. Сега. Виждаме, че тук пиче еликсир. Всеки един еликсир е ценен. Чакай, само на вести. Ага. Не. Ето. Ето ще поставя. Да, тук бъдем да сложих. Тук факторите. Трябва да се апгрейдна, не. Трябва да се апгрейдна с Ink Spill. Ама и той ще го направи един ден. Просто не се апгрейдна. Сега чакам дискота си и да ходим да би малко биличи, парички и тя гледам ми то се разпределен кой е станал. Това е стъпи да това. Мисля, че не съм гледал. Ето, доста се развива феномена. Това е било четвърто. Стояне си пробвал да би билич. Сега стана ясно. За 2 лева 300 000 голд, 300 000 еликсир, 80 диамант. Да, за 2 лева. Виж, много план. Не знам колко хиляди. Тук е общо целиком 7640. Те това са на 8, вдигна се, но остана последния. Колко са? Не се звуча. Да, и се слуша това. Браво! Това ми стана. Които само пусках. Изпълните бях базата. Не сложих там хала. И замести с буни хлопните бомби. Замечено. Колко е? Горница
готов. Готов. Ам си развива чаркот. Аз значи си развива чаркота към трето ниво. За един ден става трето ниво. Да, в момента ама ставаме на трето ниво. Само победи ме от защитата си. А няколко загуби нападенията ми. Което е много яко. Препуснато ми за се апгрейднати и да стане още 5 човека да даде и да не стои близко. Как обещано. Я гледам какъв точно. Добре резултат. Батенко. Майко. Съм се го писал. Основ. Предишния ми акаунт бях доста развит. Невероятно. Ето сега я карам. С Барбарин Ярча. За Барбарин ето Ярча. 250к еликсир. За 100 и няколко к еликсир и да си развием арчерката. Няколко ничия чакам. Не. За 2 дена платах и развия. Там може да спомня. Едва се височи. Чакай колко всъщност. Не си. Тоест беше 50 еликсира, 20 дни, 25 еликсира, тоест беше 50. Като ги развивам. Сетих се. Ето яко. Вижте, 4 различни бази. Не. Вижте, не бази. Да не се получи, защото... Да се получи, че бараките ги закрыват. Чакай малко. Трябва да се апгрейдна Gold Storage. Проверяме место на магъсника. Още нямаш там. Тук мисля, че е последния магъсник, да. И ще атакувам. Хотим да атакувам. Не съжалявам, хотим да атакувам. Косто 1000 еликсир. Над 100. И над 100, да. Добре, над 100 или около 100. Найс, идеално.
просто не бил. Моя десничка. Колко еликсир, колко нещо. Никой не ме забелязва. Не целта заради процентите, ама целта ми да взема много ресурс. Много. Не съм грешен. Тук се отгледам с пика. Сега. Вие ще изказват. Направено отлично. Сега ви след нещо да видим. Трябва да взем всички боеприпаси. Идет побежали. Вон все летит. Разница от моето лице это победа. Трябва да бие как-то. Нищо бихме. Трябва повече еликсирчо. Да бъдем очи. Колко трябва 250, нали? Червено ще трябва около 200, около 250. И той беше всичко от мене. Надявам се да ви хареса клипа. Се абонирайте за мене. Чао!